Здравейте, аз съм Петко. В предпоследния епизод на ДНК отново замествам Васко Лозанов. Днес разговор с Анжела Недялкова за живота в изкуството и за прехода към света на науката. Гледайте! Проектът се осъществява с подкрепата на столична програма Култура. За да не пропускате нищо, което правим, последвайте ни в социалните мрежи, а ако искате да ни подкрепите, можете да направите това на patreon.com/ratio.bg. Аз ти казах, че няма да ти следвам повече съветите, защото последвах предния съвет, който ми даде и гледах The Paradise Suite. Ага. Mm-hmm, да, ага. Не знам защо го направи това. Кое? Кое да ми кажеш, да гледам точно това? Не на теб. Ага. Добре, де, смисъл като фен на източноевропейското кино, на европейското кино по принцип, uh-huh. Трябва да кажа, че филма беше хубав, няма какво да кажа. Филма е много хубав, според мен, просто е много тежък и реално това ми е най-трудната роля. По разбираеми причини всички се фокусират на Трейнспотинг и над единствения сериал, който имаше до скоро време. А реално имам други роли, които всъщност съм вложила доста повече в тях и ми е коствало наистина много. Примерно за тази роля трябваше 2 месеца по-рано да съм в Холандия, да правим проучване и въобще да се запозная подробно с трафика на хора, да си говоря с жените от червените фенери и въобще да се запозная с цялата система, как функционира и как изобщо това нещо се допуска. И разбрах, че проблемите са много по-сериозни, естествено. Представям си какъв тип изживяване е това. Често ли правиш такъв тип метод актинг, където трябва да се впуснеш малко в ситуацията, за да я разбереш, че да изиграеш като хората? Колкото и... аз не съм учила актьорско и реално единствения начин, даже не знаех, че това е метод актинг, съжалявам. Но единствения начин за мен е да опозная максимално добре персонажа без да го съдя и след това да си представя как с целият този бекграунд и с моята чувствителност как бих реагирала на ситуациите, които ми се дават по-настоящем, нали, спрямо сценария. Филмът е доста тегъв, между другото. И не знам това, ти мислиш, че е характерно това по някакъв начин? Да. Много е дълъг и много така. Характерно ли е това за европейското кино, според тебе? Да. А на какво според тебе се дължи? Защото когато човек изпадне в настроение и си казва, окей, ще гледам европейско кино сега, с някои изключения, естествено. Да. Нали, особено от UK, от Франция, имаш фантастична комедия, имаш страхотна фантастика, нали, няма смисъл да ги споменаваме, в момента всеки вероятно се сеща. Но като кажем европейско кино, обикновено си говорим за един дълбок анализ на човешката душа и човешкото състояние, което не знам доколко говори за нас като за менталитета на европейца изобщо. Толкова ли сме тегави, да знам. Дали тегави, дали това, че просто обичаме да се впускаме в дълбините на емоция, психия и въобще... Малко по-дълбоко мислени сме от американци. Ами, нека сме по-политкоректни, че е модерно, но... Даре, ти си участвала и в други продукции. Всъщност, добре, за да си започнем разговор, ако искаш малко по-формално, редно е всъщност да кажем какво точно се случва тук. Всъщност те поканихме да участваш в ДНК, защото си малко странна порода човек. С тебе се запознахме на последното ни голямо събитие, което направихме тук в... Future Present в Tech Park. Надявам се, че ти е харесало събитието. Много. Така, радвам се. И смисъл, така видяхте в публиката, стори ми се позната, защото май съм те виждал и на други събития. Та си казахме по някакъв начин здрасти, но установих, че никога не сме водили някакъв разговор. Та тогава седях и се чудих откъде аджава те познавам. Да. И се оказа, че всъщност ти си работила дълго време в киното и то в не безизвестни неща. Сега, излишно е да споменавам тук източни пиеси, АВЕ, последното Трейнспотинг, имаш сериал в Netflix, в който си участвала също и Бисер. Netflix е филм, да, иначе сериал България връзки и сега до година, началото на другата година ще се появя и във втори сезон на Sunny Beach, на Иван и Андрей. Продължаваш да играеш? Или това са неща, които са записани преди време? Не, тази година снимахме, но
силно казано, продължавам да играя. Нямам агенти от миналата година по свое желание. По-скоро фокуса ми е съвсем друга де в момента. То точно за това и става въпрос, като как странна порода, не че актрисите са странни хора или актьорите са странни хора, макар че са. Може да се каже. Трябва си малко шанс там, за да го правиш това нещо. Да, както казваше един мой шофьор там от Трейнспотинг, много готин човек, всеки ден ми пожелаваше, като му оставаше на работа, хайде, успех с работата ти да се правиш на друг човек. Колко странна професия. сега, ако трябва сме философи, всички се правим на други хора, когато сме в различни ситуации, така че вие просто го докарвате до някаква до изкуство. Да. Така да е, но странното при тебе, аз не знам, що продължавам да го наричам странно, ще ми се да вярвам, че има и други хора като тебе или пък, че ще има повече хора като тебе, но ти в един момент решаваш, че киното не е твоето нещо и записваш физика в физическия факултет в Софийския университет и решаваш, че това е нещо, което ще правиш с живота си. За сега, да. Какво стана? Ами, с кое? Как стана така? Добре, има предистория. Всъщност, киното като цяло беше една възможност, която се появи в моя живот, когато бях на около... пубертета още. Източни пиеси излезе 2009-та, снимали сме го преди това, значи да, минало е време. Буквално ме заговориха на улицата, Камен Калев ми каза, хей, ти тук ли учиш? Аз точно минавах с приятелка покрай надвис, дори не знаех каква е тази институция. Никога не съм вярвал, че така става, между другото, че спират хора по улицата. Да, Джони Деп, например, в някакъв офис, в някаква корпорация е открит. Джони Депер в корпорация, аз се реках, че на тротуара са го намерили. Мисля, че в някакъв офис, доколкото знам, не съм чела, но знам, че много от световно известните имена всъщност нямат, или поне като са започвали кариерата си, не са имали актьорско образование. Харсън Форд е бил дърводелец. Това е единственото, което знам като анекдот. Добре, другите ето, да. Сещу, да. Всъщност е много често среща на практика. Да, и това беше една възможност, която приех така, дори не осъзнавах много какво се случва. Той в източни пиеси там беше епизодична роля. Та досега ми с киното там не беше, нали, много сериозен. Но нямах изобщо идея докъде ще стигне това нещо и че 10 години ще се занимавам. Но преди това занимавала съм се пак с изкуство, така тласната от майка ми, обратно на очакванията. Нали? Доста родители всъщност действат по обратния начин. Но тъй като майка ми е искала да завърши приложното, но е спряна от родител, от всъщност от баба ми, защото художник къща ни храни, да, и тя си е казала естествено, че няма, като един млад родител си е казва, че няма да е толкова ограничаваща. И обаче, нали, някак си така ме тласна към изкуството. Аз не съм сигурна, беше ми много интересно, но аз съм човек, който почти всичко му е интересно. И съм пробвала много неща и има още много неща, които искам да пробвам. Разпилявам се, нали, съответно. Блуждаещ интелект. всички сме така. Всички сме сигурно, така, докато си намериш своето нещо. сега ще разберем. В физическия факултет ги познаваме какви са хората. За Стоил само се сещам, нали, че... За Стоил се сещам, Стоил Иванов. Да, Стоил е супер. Да, Стоил е супер, ама е демандинг. Точно ми даде да чета първи том на Файнмановите лекции. Много исках да се здобия с тях и да, то е много интересно там, защото аз всъщност имам един приятел, който е докторант и е в кабинета на докторантите в физическия факултет, където е стоил. И в началото, докато, нали, ми бяха очните занятия, тъй като аз съм задочна форма на обучение, ходех от време на време при този приятел в кабинета да ми помага да си коментираме и така нататък. И ги видях, просто видях точно The Millennial Edition на двата тези тома. Тези червените ли са? Да, да, да. Много, много си мечтая да ги имам.
И видях и кой, Иванка, това сега на кой сте си, може ли да ги пипна? Ама не, в него лицестрие. И после запознахме и той ми каза, ми мой се, искаш ли първи том и сега... Супер. Любо Бабуров има такива, нашия общо познат. Има такива неща, какво ги ползвахме ние? Като записваме подкастите и ги слагахме зад микрофоните, за да пазим от тях, за да пазим от страничния шум. Да. Добре, окей, това е пак един вид, може би... Един реверанс към физика, неговото дело. Физиката, да. Добре, де, на тебе си... Да, предисторията всъщност, понеже малко се отплесвам, извинявай, трябва да ме... насочваш. Предисторията е, че като малка клише мечтаях си да съм астронавт. Реално не съм била на детска градина. Съответно, майка ми постоянно ме водеше на палатки, на язовири. Учеше ме да разпознавам различните видове гъби, как се лови риба, всякакви такива неща. И това го праше майка ти? Да, аз съм израснала с нея. Обикновено е... обратното. Еми, то като си сам родител, трябва да компенсираш и за другия. Обикновено. Да, макар че то няма някаква логика в цялото нещо. Аз познавам само печурките. Мен никой не ме е водил никъде при все, че нали, здраво, хубаво семейство. Да, според мен си абсолютно до човек. Аз се радвам, че така чувствам се с късмет. Съответно по този повод до ден днешен обичам мляко с рис. Хората са травмирани от детската градина. И всъщност си спомням как много обичах, това е още преди първи клас, нали става дума, много обичах да лягам на някоя поляна, така по-широка, за да може в периферието ми да няма дървета и никакви обекти. Да гледам нощното небе, което знаеш, че като си сред природата имаш чувство, че можеш да го пипнеш. И просто си представях, аз тогава още не разбирах концепцията за гравитация толкова добре, обаче си представях как чисто по-детски съм залепена за планетата и че ако всъщност се отлепя, т.е. един вид не ми действа гравитацията, че един вид това горе е долу и че ще падам. И просто лежах и обожавах да си го представям с часове. Как падаш към звездите. Да, и как минавам покрай всякакви обекти космически. Ти пак се приближи до тях, ама по друг начин, по едни други... метафорични звезди, може да, от които сега искаш не да избягаш. Не е толкова вълнуващо, обаче, да. Със сигурност. Това ще я кажа, че през цялото време, докато ти се случва цялата тази история, всъщност в тебе дреме един съвсем различен човек. И е много странно как си успява да ги усъвместяваш двете неща. В смисъл, това е нещо, което предполагам повечето от нас го живеят малко или много. Че обитават една роля, в която не се чувстват изцяло комфортно, не са изцяло себе си. И то това май е проклятието на нашето съвреме, всъщност като се замисли човек. Нали, по офисите сме милиони, нали, които го работят, които работят неща, които всъщност не са нещо, което ги удовлетворява или не ги улицетворява тия хората. Това се случва и при тебе, но ти реши в крайна сметка. Защото нещо е странното. Нали, не е толкова изкушаващо да напуснеш офиса на Кока-Кола, да речем, и да решиш, че ще правиш нещо друго. Обаче, веднъж, когато си бил в. Тук се шегувахме с теб преди това, Берлинаре, работила си с Дани Бойл, с какви ли не хора и се докоснала до един свят, който е много абстрактен за повечето от нас. И изведнъж решаваш, че не само ще останеш да живееш в България, ми ще се занимаваш и с физика. Нали? Тая трансформация е много, много странна. Ти преди си ми казвал в един предварителен разговор, че било доста лесно като решение всъщност. Не е било нещо, което... Не. Чак лесно не бих казала. То продължава да ми е трудно като решение, въпреки че вече съм влязла и уча. Всъщност всичко тръгна от там, че... Така, опитвам се да... Да подредиш хронология. Да, не, по-скоро по-накратичко. Всичко тръгна от там, че, както казах, аз съм страшно любопитен човек. Винаги всичко... Споменах, нали, че съм опитвала много неща. Защо се разпилявам обикновено с тези неща? Защото... Например, решавам, че ми се занимава с диджействане, искам да пускам музика, окей, научавам се, обаче в един момент решавам, че това не ми е достатъчно, искам да започна да продуцирам електронна музика. Окей, хубаво, започвам да се уча, обаче в един момент започвам да дълбая в някакви...
в някаква посока, която хора, нали, които имат опит с продуцирането, ми казват, добре, ти защо отиваш на там? Просто прави музика. Нали? Ако това искаш да правиш, защо? Почнах да чета някакви, дори не знам откъде тръгнах да стигнах до хармоници, какво са хармоници, някаква теория, нали, която какво е съвършен звук, че всъщност няма такъв, и аз започнах да дълбая, няма ли това как да се постигне. И реално, естествено, ти не правиш музика, да. Ти просто дълбаеш в някаква, това пак е клони към дялан от физиката. Винаги клонях, просто залитах. Всяко ново начинание просто беше удобен повод да залитна към нова теория и да чета и да си обяснявам. И всъщност, колкото повече неща опитваш, колкото повече четеш, естествено също, толкова по-навързано става всичко. Дори две сфери, които на пръв поглед са тотални противоположности, нямат нищо общо. Ако започнеш да дълбаеш, ти почваш да намираш хиляди връзки между тях. И всъщност това много ме увлича. Това е да се вгледаш в тъканта на, на битието, някакси независимо с какво се занимава човек, защото аз съм продукт на хуманитарните науки. Да. Пак в един момент, колкото повече тръгнеш да дълбаеш, дали се опитваш да разбираш динамиката на международните отношения, нали? Това как държавите се държат една с друга и също. Между хората включително. Винаги стигаш до едни фундаменти, които действително се свеждат химия, физика, нали? Този вид фундаментална наука, която всъщност на базата на тия съвсем прости процеси се пораждат всичките сложни феномени, които познаваме, и на тебе те е влечало просто натам да ги откриваш. Да, аз мисля си, че може би това е някакъв естествен процес при всички от нас, просто може би с времето, нали, спрямо хиляди фактори, но се видоизменя. И може би много често не е толкова очевиден. При мен е малко се превърна просто твърде очевидно. Но принципа е доста сходен и в другите проявления, които... Да. При тебе съм сигурна, че има много подобен принцип, просто има друг вид проявление. Но така да е, едно от нещата, които са ми изключително интересни, честно казано, не съм сигурна поради какви причини, е... различни видове начини, т.е. различни начини на комуникация извън, нали, езика, такъв какъвто го познаваме. Без значение дали е български, английски и така нататък. Говорим, примерно, бях решила, че искам да науча бинарен код, морзов код и така нататък. И всъщност в едно ровене в интернет как да науча морзов код, открих, изобщо не знаех какво е това нещо и че съществува, Българската федерация на радиолюбителите. И оттам бях, радиолюбители, какво е това? Тук на колко години си, между другото, като го казваш това? Преди, кога си скарах? Преди 3 години, 4? Преди 4 години стана радиолюбител. 3-4, нещо такова. Защото това е... аз не познавам много радиолюбители, но понеже след като се запознахме с тебе и малко се порових, тъй като ми стана за интересно и за... Примерно за хлапето ми, за 8 годишния, нали си как? Това наистина би било нещо много готино. Сега съм гледал деца радиолюбители, най-вече по филмите на Спилбърг има такива класически образи. Бащата предава на хлапето, нали, говорят си с разни хора. Контакт също. Да, в контакт по същия начин. Да, някакви такива архетипни образи. Там се вижда, естествено, че има нещо наследено от цялата работа. Да. Да си казах, нали, не е ли добра идея аз малко да се позапозная, да видя, аз не мога ли да го да го зарибя за нещо такова, без пък изобщо да го познавам това нещо като материя, затова ми е интересно да си поговорим. Та и аз също го открих така Българската федерация на радиолюбителите и си позволих там малко да разцъкам. Ти каза, че си минала някакъв тест за... Да. Там има някакви нива. Да. Съответно. И има такива подготвителни тестове и изглежда потресаващо. За мен това беше тотално на чужд език, всичко, което прочетах. Ами, там. Да, аз бях по същия начин като теб. Всъщност, изобщо нямах идея какво е цялото това нещо.
което виждам. Но веднага им писах имейл, просто съм такава много директна, нещо, като ми разпали вниманието и много импулсивно действам. Искам да стана радиолюбител. Ами започнах е просто много... Сигурно си бил много наивистичен на имейл, който съм обяснявала как искам да науча морзов код и как искам да стана радиолюбител. И те ми отговориха почти веднага. Значи има безплатни курсове, с които те подготвят за изпита. Имаш два класа, втори и първи. Първи е най-високия клас. Съответно, нали, има разлика в ограниченията, какви честоти, какви мощности можеш да ползваш. Доколкото разбирам, държавата осигурява някакви честоти, които са налични за радиолюбителите. Има такива граждански, да. Има. Всъщност целта, основното предназначение на радиолюбителската дейност, нали, те в армията са ги наричали едно време радисти, когато се е комуникирало основно телеграф. Но дори на днешна дата една от основните функции на радиолюбителството, извън формата му, нали, на хоби, е когато има някакви аварии, бедствия, служи за надеждна комуникация. Тоест, понеже мобилните мрежи имат доста сериозни защити, ако има някакво по-сериозно земетресение или някакъв друг вид такова събитие от такова естество, и защитите им се включват и мрежите падат. Съответно, комуникацията, нали, става ограничена. И... Значи, когато дойде зомби-апокалипсиса, вие сте хората, на които разчитате. Точно така, да. Освен ако ние самите не сме зомбите. Кой знае. Сега наскоро имаше, къде в Хърватска имаше земетресения, ако не се лъжа, по-сериозни. Да, веднага получихме съобщения българските радиолюбители от там, нали, кои честоти трябва да се освободят веднага, моментално, за аварийна комуникация и спешна комуникация. А тези честоти, извинявай, те се споделят с няколко държави? В смисъл, какъв е обхвата на честотния? Или той честотният диапазон, той е световен? Извинявай, тотално дилетантско. Да. Просто всичко зависи от това каква техника имаш. Дали ползваш разни, те се казват ретранслаторни кули, защото има, нали, честоти и дестинации, които ти не можеш да осъществиш директна връзка просто от радиостанцията си. Ами трябва да използваш такива ретранслатори, се казват. Антените също са много важни, нали, какъв тип антена имаш. Реално от оборудването ти зависи дали общуваш с града си, квартала или с целия свят. Но можеш и с, включително и с, как се казва, с портативно радио, да не говорим за локи-токите, говорим за сериозни радиостанции. С тях, през така наречените ретранслатори, минавайки през тях, можеш, аз примерно се мъчих наскоро с един колега, ми помагаше да се опитам да осъществя контакт с японци, тъй като много искам, защото когато осъществиш радиовръзка с някого, си обменяте картички, които всеки радиолюбител си прави своя собствена картичка, нали, има си стандартни размери, има стандартна информация, която трябва да включиш, като дата, точен час, точна честота, качество на връзката, нали, то си има там скала. Чакай сега, като кажеш картичка, наш предвид някаква физическа картичка. Картичка по почтата. Която се изпраща по почтата. Ох, това е фантастично. Да, и аз понеже много обичам да пиша писма и си пиша писма от време на време с разни хора. Това така много ми пасва. Помниш ли, деца, говорихме дали си милениал или какво си точно? Али май си с десетилетия преди милениалите. Аз писмо не си спомня кога последно съм писал. Ти кога последно написа писмо? В момента пиша до Джони Ли Милър. Защото си пишем писма. Пишете си писма. Добре, фантастично. Да. Добре, има някаква... Ясно, че има някаква номенклатура там, някаква култура между радиолюбителите. Какво се случва, като се свържеш всъщност с някой в Япония? Просто си говорите, ето, например, миналата или по-миналата седмица реших да си включа радиото, докато чакам да стане време за онлайн лекция. И се включи някакъв кореец, който аз не успях да се доредя до него, защото всички го нападнаха. Всеки се опита да осъществи връзка с него.
Но слушах и беше много приятно. Той всъщност се оказа, че кара колело такова шосейно. И разказваше за себе си, супер весел човек, обясняваше как лекарите не му позволявали да се натоварва много физически, затова карал само 30-40 км. И аз казвам, само, добре, окей. Като цяло, хобито има много измерения, наистина. Има всякакъв вид състезания, например за определен интервал от време, колко радиовръзки ще осъществиш. Можеш с морзов код да се състезаваш, нещо, което искам някой ден да осъществя. Знам морзов код, предавам и приемам с някаква средна скорост, трябва с около между 70 и 80 знака в минута, и за състезания е добре да стигне до 150 предаване и приемане. 70 знака в минута, всеки... Това е доста, не е, никак, не е особено бързо. Това си представям, че са около колко, 10 думи, може би? Ами аз не ги броя като думи, просто си... Просто като просто си упражнявам, да. Да, опитвам се онзи ден на родителската среща на детето казаха, че за третокласниците скоростта на четене трябва да е 80 думи в минута. И по някакъв начин не знам, що по този начин се опитвам да го напасна. Нали? Представям си наистина с каква скорост протича такова общуване. Не, по принцип за състезания трябва да си поне на 150 знака 150. В минута. Да. Добре, колко често си в контакт с някой? Всъщност не много често, тъй като... Това, което на мен ми е най-интересно от хобито, от една страна е морзовия код, от друга страна е така, Международната космическа станция. Две много готини неща, когато си радиолюбител. Едното е, че можеш да осъществиш контакт с реален астронавт, който е на МКС. Естествено, това е, понеже има много натоварена програмата и зависи от пасовете, нали, в съответния ден. Шансовете много често не са много големи, но ако си упорит, имаш необходимото оборудване и ги дебнеш там със софтуер, гледаш, нали, от къде, кога ще минат и така нататък, и можеш да ги викаш, да пробваш. Те през това време ги викат всички, вероятно. Да, да, със сигурност много хора по света се опитват. Даже в интернет има много клипчета на хора, които осъществяват случайен контакт. А чакай, това от какво зависи всъщност? От частотата, на която е той? Ти знаеш тяхното радио на коя частота е. И всички се тюмват на това. И просто пробваш, да. Но има много фактори. Основният фактор е това, че нали, с натоварена програма. Да. Трябва някой да седи до радиостанцията. Да. И да я включи. Да. Вероятно, да. Да. Но така или иначе на тях, доколкото знам, това име, понеже в космоса все пак може да е доста самотно и знаеш, че мисиите са по 6 месеца много често, и всъщност когато имат удобен случай, то има и такива планирани връзки, радиовръзки, но те са основно с училища, т.е. с ученици, да, нали, с цел популяризация на дейността. Другото готино нещо е, че горе-долу веднъж на около 6 месеца излъчват картички, колекционерски картички, и всъщност са с радиостанция, подходяща антена и едно приложение за телефона, декодиращо, и, нали, подходящи обстоятелства и условия, можеш да приемеш картичка в реално време от тях. Която е уникална и само една? За човека, който е хване ли? Не, всеки може да я хване. Просто в този период излъчват серия от 12 картички, и те са колекционерски, защото не ги повтарят при следващите серии. И те са дигитален продукт реално. Да, ти го получаваш на телефона чрез това декодиращо устройство. С радиостанцията прихващаш сигнала, телефона чува, слуша сигнала и започва ред по ред. То се води Slow Scan Television, SSTV сигнал. И ред по ред започва да ти излиза... Да. Като на времени картинки ги чакахме с часове. Така. Да, нещо такова. Ето, аз ти нося една, първата ми, която съм хванала.
въобще в живота си, с антенка, която аз си направих. И не ми вярваха, че ще успея да прихвана с нея, но всъщност е успешно. Това е от руски радиолюбител? Не, това е от МКСЕ. От МКСЕ? Да. Защо са изпратили на Як 1 Яковлев 1940? Това е, такава е била колекцията, да. Те много често са руски картичките, защото са основно руснаци горе. Въдеюши си, задебюшия кафедра ми май. Има и с по-интересни картинки, да, обаче тази ми е първата изобщо и това е в изключително добро качество. Тук редовете, линиите, които виждаш, всъщност това са смущенията, които заради доплеров ефект най-често се получават. Колко картички имаш? О, вече не знам. Имам няколко дипломи, защото те ти дават и дипломи, ако го прихванеш в добро качество. И всичките са ти от МКС? Да. Вау! Да. Доста хора го практикуват и всъщност звучи сложно, но не е. И сигнала, който излъчват, е много силен. Включително от терасата си съм успявала да прихвана, което е в центъра, т.е. в ниското имаш, нали, доста препятствия, но сигналът им е толкова силен. И особено при пас, който е примерно почти 90 градуса азимут, нямаш пак никакъв проблем. Ти като казваше за японеца, между другото, такъв тип картичка имаше предвид също или и физическа? Не, само физическа. Там е физическа, защото там си говорите само по радиостанцията. А хората... А можете ли да си предавате и такива неща? Можеш, да. Може си представя как някой да изпрати дикпик или нещо такова, защото хората сме чудовища. Е, поне ще е оригинално. Седиш и чакаш и накрая. Поне ще е оригинално, да. Имаше такова мимче. Как ти да е? Да не ставаме вулгарни. Това все още си ти е страст и си го практикуваш. Да, да. Каква апаратура имаш? Нямам, за жалост, все още нямам. Мечтая си скоро да се здобия с един Kenwood такъв настолен. Но за момента имам портативна радиостанция, която си ми върши чудесна работа. Всъщност, другата ми мечта е да се науча. Те Endurosat наскоро го правиха това нещо. Организираха един такъв кемп, като не точно Space Camp, но да не говоря на изуст. Но там Татяна. Да. Татяна, тя беше участваше. Тя със сигурност знае в повече детайли за какво става дума, но знам, че там основната им цел е била да се научат как да построят наземна станция, с която да следят сателити. Тъй като те наскоро... С подръчни средства. Не подръчни, естествено, но неща, които може да си купиш от магазина, със сигурност. Да, абсолютно. Това е моята мечта. Стоил много се изкефих, защото той иска да възобнови дейността на радиоклуба в физическия. Там има радиоклуб, аз забелязах веднага антените. Ти представяш ли да няма? Първия ден. Това ще е скандал. Еми, то де-факто все в момента горе-долу няма, защото не е активен. Това е малко архаично изкуство. Не знам, поне в моите очи така ми се струва, че това е едно малко. Ами... Остаряло хоби, не знам. Да, но всъщност е адски полезно, адски интересно. Тук ще вмъкна, че има една организация, която се казва IOTA. Абревиатурата е за Youngsters on the Air, което е една световна организация. Всяка държава си има представител. И... Накратко, много накратко, основната и цел е популяризация на дейността, на радиолюбителската дейност сред младеща. За България аз съм представител и всъщност това съм си го приела като някаква мисия. А ти водиш ли някакви семинари, обучения? В последно време точно в техпарк, Алокосмос събитието, правих работилница с деца за морзов код. Да. И колегите от Българската федерация бяхме заедно, те пак разказваха за радиолюбителската дейност, можеха децата да провеждат връзки, да осъществяват и така. Да. Да. И като цяло, нали, се опитвам да използвам винаги, когато ме канят на интервюта, например, заради актьорското и така нататък, да го вмъквам това нещо. Защото... Кога нас ни гледат 15 човека, така че няма да сработи. Няма значение. Всеки
Между другото, има много хора, които се записват на курсовете. И аз съм много щастлива от това нещо. Има доста супер интерес, да. Иначе, защо разказвам всичко това? Защото, да се върна малко назад, за да вземеш особено по-високия клас, лиценз, там вече трябва да имаш много специфични познания, свързани с радиоелектротехника. Mm-hmm. Тези курсове много помагат. Наистина, ако не бяха тези курсове, сама сигурно ще да ми е много по-трудно. А в тия курсове може да почнеш от нулата, нали? Да, аз бях от нулата. Аз съм човек, който се занимава с изкуство, откакто се помня, реално. И, например, математика. Физиката, в интерес на истината, ми се получаваше до един момент, докато не ме удари дивия пубертет и просто изгубих фокус. Но математиката в средното си образование тотално се изгубих там. И въпреки, че тук в случая е повече физика, слава богу, и всъщност аз бях от нулата и много се притеснявах, но реално изкарах, мисля, че с една грешка изпита. Така че, щом аз мога, буквално всеки може, наистина. И това, както знаеш, това са дялове от физиката. Да, пак някак си пътищата... Пак отиваш натам, да. Да. Твоите колеги, между другото, докато снимаше, не знам, извинявай, че те връщам в нещо, което вече си оставила, за да се до някаква степен все пак. Твоите колеги, докато снимаше, да речем, Трейнспотинг, бяха ли наясно с това? Знаеха... Изобщо има ли някакъв разговор на такова ниво? Или... Знаеха за доста от хобитата ми, но... бях им интересна определено, обаче някакси не се задълбавало прекалено, тъй като, нали, имаш много работа и... Естествено, да, нямаш време да седиш и да си чаш. Между другото, само една вметка. Аз съм от този тип странни хора, които... Аз съм нърд за откривания на олимпийски игри. Другото смисъл, гледал съм ги всичките. Да, не знам защо. Да, много странно влечение имам към това нещо и ги гледаме многократно. Да. И го казвам не случайно, защото Дани Бол режисира олимпиадата, откриването в Лондон. Да. И това е най-добрата олимпиада, най-доброто откриване, което съм гледал до сега. Дани Бол е... наистина... Не знам как да опиша контакт с подобен човек. Той е една идея в спектъра, което според мен е голям... Това е предпоставка за гениалност. Просто, да. Много интересен човек. Ти просто може само да го наблюдаваш отстрани и да се чувстваш изключително обогатен след това. За съжаление нямаме по един Дани Бол в живота си, макар че тук пък работата с Рацио постоянно се срещаме с точно такива хора. Среща се с уникални хора, според мене, да. Да, и е много интересно, защото наистина се забелязва нерядко това нещо за спектъра, за което говориш. Явно наистина е предпоставка за някаква степен на гениалност. Да. Едновременно с това пък и ги имаш и другите, които са... хем са гениални, хем пък са и толкова земни и разпознаваеми като хора. Нали, то това беше нещо, което всъщност като почнахме да правим Рацио, най-много ме смути. Да. Че се срещаш с някакви хора, които правят някакви фантастични неща и обитават един свят, който е абсолютно неясен и произвежда и продукта на техния труд е феноменален. Нали? Да. Просто не можеш да си представиш как от интелекта на някой може да се роди цял един процес, който да доведе до това да създаде наносателит. И едновременно с това сядаш да пиеш две ракии с него, примерно, или две питие. То е като всеки друг човек. И това също е много отрезвяващо. Да, хората... аз го разбирам до някаква степен. То се получава едно такова изкуствено деление, но... разделение, по-скоро. Но всъщност... Какво за този тип хора. Просто хора, които са водени много силно от някаква жажда, било то за знание, за себеизразяване, любопитство. И всъщност ти колкото повече за мен е логично да си земен. Най-малкото, особено ако вече се намесва и слава,
ти имаш нужда от много земя под краката си, за да можеш да продължиш напред и да си сейн, както се казва, да си с разсъдъка си и да живееш пълноценно. Колкото по-известен ставаш, толкова по-самотен ставаш. Хората, нали, променям си поведението, предразсъдъци и така нататък. Ако пък си човек на науката, там вече, не знам, според мен, истинските хора на науката, защото и в науката има адски много егоцентризъм, не само в шоу-бизнеса. И то е разбираемо, нали, до голяма степен. Но за мен истинският човек на науката, както и истински артист, аз преди това го говорих и за артистите, това са хора, които за мен, в моите представи, хора, които имат образно казано мисия, които не че са нещо повече от някой друг, а просто те могат да ти дадат една различна перспектива. Един различен поглед. Тоест, могат да влияят, нали, по някакъв начин градивно на обществото, на много неща. За много неща могат да влияят, стига, нали, егоцентризма до голяма степен ти е необходим. Не случайно много личности, тъй като аз по едно време много бях забила в биографии, автобиографии. Исках да намеря някакъв патърн при успешните хора и така наречените успешни хора. Защото за мен успехът може да се мери по... Точно, да. Дефиницията е разтеглива. Да, абсолютно. Но егоцентризма и въобще егото, нали, имаше една такава вълна, много модерна, в която хората се опитваха да го отхвърлят. И не, нека се освободим. Не, егото ти е необходимо, не е случайно е там. Всъщност за мен нищо, което съществува, не е случайно. Има си абсолютно ясно значение и приложимост. И егоцентризма до голяма степен ти е необходим, за да те бута. Нали, ти... И за да те съхрани. Те са двете неща, които да, те движат. Да. Ако залиташ в крайност, естествено е малко трудно да те съхрани, но смятам, че до някаква степен е необходим. Въпросът е да го владееш, нали? И всъщност да, ако можеш и да дадеш на някой от това, което виждаш, от малкото, което си разбрал. Да, тук също той за Фройд, който много хубав начин го постулира. Нали? Също неговата концепция там его, супер его е малко по-различно, да, нали? Но той казва, нали, всички прищявки и всичко, което егото всъщност прави, трябва да премине през процес на сублимация, нали? Така се каже, да го починиш, за да може резултата от цялото това нещо да е градивен, да е полезен, както за тебе самия, така и за всички останали. Не знам, тук сетих и за репликата на майка ми, която е една от репликите, които са ми останали много в главата, в една от проявите си на тинейджърска арогантност, тя ми каза, арогантни могат да си позволят да бъдат само гениите. И това е много интересна гледна точка, нали? Защото явно в един момент наистина, дали защото стигаш до някаква степен на разбиране на нещата, което пак може да е, нали, привидно разбиране, нали, някакво, нали, да не... Че нищо не разбираш. Да. Нали, то, ефектите са два, нали, но едновременно с това, хем ти разбираш колко много неща не разбираш, хем разбираш и колко всички останали пък съвсем пък нищо не разбират. Нали, за някои неща. И в този смисъл е много лесно и много естествено реакция да си арогантен, да си арогантен понякога. Ами, да. Аз като цяло не съм кой знае какъв фен на отричането на отделни качества в човека. Разбира се, цялата палитра на човешкия не случайно е там, той самия живот е изпълнен с най-различни нюанси. Не знам, ти сега физическия факултет, че ги срещаш вероятно много, много такива, но много, много са готини всички там. Това, което на мен ми прави впечатление при учените, нали, защото си говорихме с теб за гениални хора, че странно е, има един някакъв процес на нормализация, който се случва в главата им, че аз не мога да си представя как наистина един физик на световно ниво, квантов физик, да речем,
Как можеш да живееш нормално, знаейки и гледайки през призмата на квантовата физика? И си мисля, че наистина е дали е психологически механизъм това нещо, да го някакси да го нормализираш и да продължаваш да живееш с всички нас, а не да полудееш в крайна сметка. Ами да, това щях да кажа, че трябва да се внимава, трябва да има някакъв баланс, защото според мен всяка крайност, към която залитнеш, ако залитеш за твърде дълъг период от време, накрая резултата... Да, рядко е. Да. Рядко се получава. Да. Добре, как ти се получава на тебе в физическия факултет? Сега ти започваш на една хубава възраст да учиш. Да. И? Всички не спира да ми повтарят смело решение. Хорър ли е? Първата година е основното предизвикателство за мен, тъй като тогава е висша математика, както споменах малко по-рано, математиката, нали, така... На тебе и нишата ти е избягала. Да. Става въпрос, че имам пропуски, нали, от училище. Съответно това... Просто трябва да уча много повече от останалите. Което... Окей. Okay. Да, окей. Okay. Ще го... Нали, правя го за себе си, в крайна сметка. Опитвам се... има хора, които ми помагат. Така завързах интересни нови запознанства. Добре, чувствам се на място. Добре, и сега ще минеш през цялата тая мелачка, защото то си е мелачка. Няма какво да се лъжен. Сега не искам да кажам на тая възраст, но със сигурност и това има някакво значение. Сега макар, че нали, и двамата не сме възрастни. Не, има. Аз, особено когато колегите са с едно 10 години по-малки. Усеща се, нали, така несигурностите определено и с това се боря, не само с висшата математика. Да, и да не говорим, че на тях не им се е случил и целият останал живот, който обикновено се случва на човек до, нали, в 30-те му, в 30-те му години. Във всичките му различни форми, нали, дето се казва, всеки си носи своя си товар. Нали, има чест деца, които тичат там и по никакъв начин не могат да мерят време за нищо, други пък имат други проблеми. Но да, абсолютно. Тегаво е със сигурност, трудно е, смело решение. Сега, въпросът е за какво, що си го причиняваш това нещо? Чисто интелектуално любопитство, искаш да се обогатиш или всъщност ще търсиш наистина някакво развитие, някаква научна кариера? По-скоро бих търсила развитие. Не знам дали бих го сложила в рамката научна кариера. Винаги мога да съчетавам и изкуство с наука и да търся мост между абстрактното и точната наука и духовното. То така е редно, ако питаш мен. И според мен. Да. Като цяло съм си дала възможности, точно защото не искам да си развалям удоволствието от ученето заради ученето, т.е. заради това, че заради чистия ми интерес, за да не си го поручавам поставяйки си някакви изисквания и ти сега тук, нали, минала съм го май това време. Затова съм с така... Имам разни идеи, защото вярвам, че човек е хубаво да има някакви цели все пак, да върви в някаква посока. А вече, нали, докъде ще стигнеш, никой не може да ти каже. Обнадеждена съм. Всъщност, мотивацията ми да кандидатствам, аз от 3 години като цяло се колебаех дали да направя тази крачка. И мотивацията ми дойде частично и от това, че видях един ден на сайта на ЕСА, нали, Европейската космическа агенция, отворена позиция за астронавт, и видях, че искат магистър. Инженерно, физика, физика. И си казах, това ли е? В смисъл, трудно е, обаче това ли е? Нали, повечето хора дори не се замисляме. Тогава влизаш в един куп хора, които са няколко стадиона, които вероятно отговарят на някакъв сет от изисквания. Да, там вече... естествено, че конкуренцията е жестока. Но
тук идва едно голямо но. Понеже всички гледат натам, mm-hmm. и съответно вече няма само NASA, ESA и SpaceX, да. Се появяват ето и Axiom Space, mm-hmm. и ще се появяват и те първа още много частни компании. Те първа професия частен астронавт ще става все по-популярно нещо. Съответно, ти представяш си верно да отидеш в космос. Шансове, това ще... шансовете, абсолютно вече мога да си го представя, да, защото да. Всъщност на това събитие, което ти спомена, Future Present, запознах се с представителя на... И аз му забравих името, между другото. Сега не знам ти дали си го спомняш, ама как ти удееш на след има. В момента не. Да. Който всъщност е рекрутър на астронавти. И той ми каза просто да правя това, което наистина ми харесва и ми е интересно, и че буквално в един момент много хора ще имат реален шанс. Да. Без значение, защото за момента, примерно, нали, за астронавт и космонавт, знаеш каква е разликата, предполагам. Да, просто да, да, Русия, Щатите, да, политически основно. Има някакви минимални разминавания в изискванията, но като цяло изискванията са малко ограничаващи. Трябва да имаш за астронавт трябва да имаш американско гражданство, може и двойно, но все пак гражданство. Какво имаше още там? Мен гражданството всъщност ми е достатъчно ограничаващо. Да. Докато при частните компании няма да има такива неща, нали? Е, там сега пък е въпрос на пари. Те гледат и към Европа доста. Да, но тъкмо аз докато... Това ще я ти кажа. Що не го направи по лесния начин да си продължиш с активност в филмовата кариера? Аз пък така говоря, сега ще си е приключил радикално, нали? То това не се е случило, да? Но си продължиш да си натрупаш ини милиони, просто си платиш. Ама така не е интересно, нали? Не. Не е готино. Не ми друго интересно е ограничаващо, защото, както казах, не ми е фикс идея. Много бих се радвала, ако има някаква възможност да не бъда ограничена заради липса на образование. Да. А ти не искаш да отидеш да се завъртиш за 30 минути в околоземна орбита. Искаш да, да си го работиш някой ден. Да. И другото е, че не знам, факторите са много. Представям си различни варианти. Радиоастрономията също адски много ме влече. Да, между другото, аз искам много да поговорим за това след малко. Да. Какво друго? Наземното инженерство също, понеже уча се да запоявам, чета разни в свободното си време, нали, за инженерна физика. Да. Тя всъщност ми беше второто желание в Софийски. Но това са ти резервните варианти в крайна сметка, нали така? Да си астронавт е нещо, което всъщност търси. Ами, да, може би да. Сега си спомня, като бях момче и аз в тинеджерските си години исках да ставам летец, много се интересувах от авиация. И понеже мама и тата бяха военни, баща ми от противовъздушната отбрана в Шумен, съответно имаше всякакви контакти. Mm-hmm. Отивахме до Долна Митрополия. Бях точно на 17, вече трябваше да се кандидатства по места. Съответно ме заведе в един доста кофти период, в който буквално всеки, който срещнах там, ми каза: не дей, защото не летим. О, да, нали, и на мен така ми се случи, не, да. Не такъв, такъв тип horror story. Та там имаше един човечец, който ме пое за половин час да ме развежда по разни места. Пиши, че там бяхме в някаква катедра аеродинамика, там с модели ми показваше. И той през цялото време, реално без да ми обяснява какво виждаме, ми обясняваше как той всъщност много искал да стане летец, но не са го приели. Mm-hmm. И той седеше един съсипан човечец, който в продължение там вече на 30 години, нали, вече беше подполковник или нещо такова. Нали, седеше и с тъга все още обясняваше как се е провалил да изпита. Ей, за това сега се занимава с аеродинамика. Да. И през цялото време седеше и ми редеше колко нещастен му е живота. И беше доста съсипващо изживяване. Аз тогава се отказах да ставам летец, между другото, точно поради тая причина. Но, много тъпо. Та, внимай се, цели се към астронавтика. Не, не успяха да ме... Не успяха да ме откажат 3 години... доста хора, с които коментирах колебанията си, дали да кандидатствам. О, не, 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 не. А ти какво? Ти? На колко си? О, и с изкуство? Много странно. И какво, не върви ли актьорската кариера? Актьорската кариера. Какви с тия глупости са? Да.
Не дей в Софийския, не дей там, не е хубаво. Между другото, физическия факултет е, сега без да обиждам никакви други факултети, но наистина е един остров на прекрасна наука, която се прави в България. Аз също съм впечатлена от старанието, желанието. И от умението включително, да. Не само, че се опитват, наистина и хората са страхотни там и абсолютно. Българските физици са на много, много високо ниво и е много, много впечатляващо, така че нали, на въпроса, що Аджаба пък ти не реши... Той по класации са на много добро... Да, на въпроса, що не реши да го правиш в Германия или в Австрия или там на Австрия, аз пасе произволни страни, така да, къде се прави хубава физика? В UK, примерно. Хубава физика може да се прави в България, в крайна сметка. Да, абсолютно. Да. И според мен. Без целия хасъл в това да живееш в чужбина. Добре, дай да го покажем това нещо, защото ти дойде, като се срещнахме тук преди пред студиото и носеше една книжка, към която обърнах внимание. Ми я показа проблемът сети връзка с извънземни цивилизации. Книгата е сериозно академично издателство. 79-та година, държа да отбележа. Преведе от руския Танаска Андреева. Сами ли сме в Вселената или съществуват други цивилизации? Как да установим контакт с тях? Какво ще донесе на човечеството общуване с извънземен разум и така нататък и така нататък? Всъщност това са записки от една конференция, която се е провела по това време между там... Той е било Съветски съюз тогава още и щатите имало представители на няколко европейски държави. Ето тук пише 32-ма съветски, 18 американски специалисти и представители Англия, Унгария, Канада и Чехословакия. Да, това е конференция между учени. Да се обсъждат проблеми, обвързани с евентуален контакт, нали, с други разумни същества. А тя, то реално си е разписано какво си говорят по време на конференцията, това си е транскрипт на самата малко конференция. Малко въобще не са, няма в достатъчен детайл. Много готино, това ли те вълнува? Искаш да си Джоди Фостър? Така, контакт, да. Контакт има някакво... Има нещо общо с цялата история. Всъщност... След като евентуално преборя висшата математика, искам да се фокусирам малко повече над една друга идея, която имам, която след като се консултирах с някой човека в сферата, установих, че всъщност не е неадекватна и си струва да се... поработи в тази посока. Става въпрос, нали, аз тук пак си залитам към моят особен интерес към закодираният начин на комуникация. Става дума, опитвам се да го обобщя, идеята за език, който е основан на фундаментални физични константи. Това е така наречен универсален език. Езика, на който бихме се разбрали взаимно с извънземна цивилизация. Да, защото се предполага, че разни константи, като пи, като не знам, като всъщност в контакт се показва една подобна концепция на това, което аз имам в главата си. Тя там казва точно Джоди Фостър, когато съществяват, приемат, нали, въпросния сигнал, казва Hydrogen Time Spy. Тоест, има една концепция, която да се използва сигнал на честота, която е равна на дължината на т.е. на 21-сантиметровата линия на водорода, хайдроджен, умножено по пи. Защо по пи? Защото, нали, то може да се, предполагам, би могло да се експериментира и с други константи, но, нали, става въпрос, че една разумна цивилизация ще го познава пи. Би трябвало, ако, нали, разбира достатъчно. Та, моята концепция е нещо подобно, по-скоро е фокусирана на опитвам се да свична на български, много тъпо. Казвай го на английски, няма проблем. То се води Light
emission, значи линейен светлинен спектър на излъчване. Mm-hmm. Елементите от Менделеевата таблица, те могат да излъчват, така могат и да поглъщат светлина. Mm-hmm. И всъщност, защо точно линейния, защо съм избрала точно линейния спектър, аз не взех, имах такива принтирани, просто можех да ги визуализирам, за да разбере човек за какво става дума. Линейното представяне на емисионния светлинен спектър на дадени елементи, просто то е дори по чисто интуитивен и дори на ръба на наивистичен начин, веднага човек може да си направи асоциация, защото те са както ти е, нали, така спектъра, и всъщност те са едни линии, т.е. това е линейен, mm-hmm. там където в тези в тази част на спектъра, където, нали, този съответния елемент излъчва. Mm-hmm. И всеки елемент има различна комбинация от такива линии. Това е принципа, на който работят спектрометърите. Нали? Принцип в астрономията, да, се ползва на такъв принцип, uh-huh. точно за да се търсят разни признаци за живот. Само че аз искам това нещо да го използвам като база за език. За общуване. За общуване, да. И евентуално, дори макар да съм още съвсем в началото, бих се възползвала, може би това да ми е и дипломна работа, просто за да мога да се фокусирам над него. Тук не трябва ли елемент на... Не, тук ще кажа глупост. Лингвистиката е чисто човешко нещо, нали? Така изучаваме човешки език. Не, много правилно език, или... мислиш. Всъщност, след като се консултирах с един от професорите в факултета, той ме насочи точно да започна да уча теория на информацията, mm-hmm. на комуникацията, на кодировката, ентропия също. Така че... Ентропия, това защото се променя излъчването на светлина и такова с периода на полуразпад на елементите? Да, или не... да го обобщим, добре, да не изпадаме в твърде такива детайли, но... Това, над което се фокусирам в момента, е точно да си търся подходяща литература и да задълбавам в теория на кодировката. Ще трябват едно село хора, които да те съветват. Предполагам, физическия факултет. Ами, всъщност ти дипломната работа си я правиш с ръководител. Има потенциален такъв. Има ли човек, който се занимава с... съсети в физическия факултет или факултет по астрономия? Не знам, или... честно казано. Това би все било още интересно, не познавам дали е... всички и mm-hmm. сега, нали, с това онлайн, в момента пак сме онлайн за малко. Да. И това малко така възпрепява, нали, усложнява процеса. Да, формирането процеса на контакти на... са, да. Естествено. Да. Но интересно наистина дали кои ли доминират там, защото ясно е, може би аз и ти на коя, от коя страна на барикадата се намираме, нали, вероятно смятаме, че те са там, нали, всичките му... Нищо ти, не мислиш, смятам. Или? Нищо не смяташ, агностична си на тази. Нищо не смятам, защото най-малкото аз чувствам много, така да кажа, боса в тази посока, че да мога да имам, нали... достатъчно информирано мнение. Но защо не? В смисъл, защо да не търсим? Аз съвсем дилетантски избирам краткия път и да кажа със сигурност са някъде там. Просто ми е по... не знам, в смисъл, стъпвам и на всичките тия на неща, които помни хора от мен вече са казали. Аз mm-hmm. нямам времето, силите, интелекта, може би да мина през процеса, където mm-hmm. сам да си синтезирам информация и да имам собствено мнение, както по много въпроси. Много сложно. Това е процес. Да. Затова, нали, стъпваме на раменете на гигантите в крайна сметка и избирам си ги коя теза ми е по-симпатична и стъпвам върху нея. Според мен те със сигурност са някъде там. А заради това Space Horror ми е любимия жанр в крайна сметка, да. Защото не знам, що си представям всеки път, че това ще е някаква конфронтация, може би съдейки от... Защото пък аз, историята пък е моето нещо и там винаги има... Mm-hmm. Там също имаш някакви аксиоми. Или как... Оле, аз там пък съм...
Да, там винаги, нали, какво е аксиоматичното поведение на една по-добре развита цивилизация, когато се срещна с по-слабо развита цивилизация, винаги следва едно и също нещо. Сега може да си говорим за различни видове развитие, тук не говорим само за технологичното, ако виж, пък си говорим за цивилизация, която морално е израснала. Ще ми се да вярвам, например, че ние ако откриеме Атка, да. Или пък ще ми се да вярвам, че някой ден ние ако отидем на друга планета и видим нещо готино, че няма да му разкатаем фамилията, просто защото можем. Напротив, мисля, че ще се опитаме да го съхраниме по някакъв начин. Нали, в този смисъл, може би, технологичното, цивилизационното развитие върви в паралел с някаква форма и на морална еволюция. Да. Нали, ще ми се да вярвам, че при организмите това се случва по принцип, че това е нещо универсално, което се случва в живота. Нали, или поне при висшите, ще кажа, примати същества. Да. Така че пък кой знае, нали? Тук виж, дори да сме се срещнали, може би сме достатъчно узрели и двата вида, за да... Ами аз точно преди, преди няколко дни си разсъждавах на те, чисто хипотетично, разбира се, така като имам свободно време, човек почва малко да си фантазира някакви неща. Много е полезно, между другото, че имаш способността все още да спреш и да фантазираш, защото обикновено хората, като спрем и гледаме нещо или гледаме да ни консумира съзнанието някаква друга информация. Много ми е развинтено въображението. Е, това е супер. И какво се представя? Това може би не е чак толкова кой знае какво като фантазия, но просто се замислих, тъй като не мога да си представя нещо конкретно, когато казвам друг разумен живот, други разумни същества, винаги по-скоро си представям нещо коренно различно от нас и нещо, което не мога да си представя. Особено ако става въпрос за по-развити, по какъвто и да е начин. И си представях, че има примерно 6-мерно пространство, време, да, което е в него има нашето измерение, го има. Да. И си представям, че ако те са толкова развити, че могат да живеят в него, съответно те могат евентуално да ни видят, защото нали, ние сме в тяхното. Но ние бихме ли могли, след като ние сме с ограничено измерение, и си говорих с колега по темата и той опитвах се да се сетя какво ми каза, че един вид, ако сме в една и съща позиция или нещо. Суперпозиция, нещо суперпозиция, пак, да. Не знам. Беше ми много интересно и по-скоро, и ми на по-скоро нещо такова си представям, да. Когато говоря за друг, за друг друга създание, форма на разум. То, да. Това не беше ли, между другото, и премиса в... Интерстелър. В Интерстелър, точно така. Да, че всъщност те съществуват някъде там, но в друго измерение. Да. Просто ме пръсна. Да, фантастично. Направо... Аз съвсем скоро пак го гледах. Аз съм гледала толкова пъти. Наистина ме... Първия път... Мисля, че... чак до такава степен, така да ми въздейства филм, мисля, че не е имало друг. Като... Ако успееш да минеш отвъд... нали, то пак зависи от много фактори, които ти влядат, но ако успееш да отидеш отвъд комерциалната част на филма, да. Той е толкова многопластов. Да, фантастично. Wow. А правил ли си го някой този номер да седиш? И... Сега звездите, естествено, вече не ги гледам, защото живея в София и съм на приземен етаж и аз не съм виждал Млечния път от десетилетие, между другото, най-вероятно. Това е... Но... А природа? Yeah? Природа виждам, да. Природа виждам, обаче пак не съм виждал Млечния път. Нали? Това със сигурност. Но си представям, че понеже съм го правил в леглото, смисъл, вечер на тъмно, и да слушам просто саундтрака на Интерстелър. Да. Бога ми, как ми избяга сега композитора, защо така? На Интерстелър? Той е композитора на филмова музика, за Бога. Ханс ли? Точно на Ханс Симер, да. На Ханс Симер, и е феноменално нещо. Да. Но всъщност нали, това е... Аз предпочитам да работя с друг вид извънземни, когато си фантазирам някакви неща, дали защото съм гледал много кофти филми, не знам, но и като фен на...
Какво значи като фен? Не знам, аз в началото с тебе си говорихме, нали, че има някои неща, някои атрибути на човешкото поведение, ако щеш и така нататък, които винаги си имат някакво обяснение. Тогава се сетих за този принцип на... как се казваше, забравих, един полски натуралист, който беше казал, че нищо няма смисъл, освен ако го гледаш през призмата на еволюцията. Спомня си, че Ричард Докинс го беше формулирал това нещо в една от книгите си, в които обясняваше точно за хипотезата за съществуващия извънземен живот някъде там в нашето измерение, естествено. И той казва следното: да, те ще са много по-различни, но те със сигурност ще са продукт на еволюцията. Нали, че ние не познаваме друг механизъм, по който да се заражда живота и да се формира и да се усложнява, освен чрез принципите на еволюцията. Сега при съвсем различни физични и други условия, естествено, но принципът би следвало да е същия. Би следвало да е същия. Което може би носи със себе си и някакви атрибути, нали? не само нещо друго. Нали? Ако говорим за висша форма на създание, нали, може би тук идва вече и е това, за което аз говорих в началото, че може би има и някаква форма на морална еволюция или нещо такова. Макар че пък еволюцията тя пък крие други капани. Може би не си капани. Иска да е така. Може би морала не съществува под другаде и в... Той не съществува и в природата. Ти тук аз наистина много мирно се изказах. Ти в момента ми тотално ми заби. И в природата не съществува. Да. Тоест, ние хората малко така през нашата призма, нали, даваме качества на всичко, включително и на Бог. Да. Му даваме човешки качества, но реално това ми харесва в науката и въобще във всичко, което ни заобикаля, че и то е доказвано в историята на човечеството, колко пъти неща, които сме били убедени, че са по един начин, се оказва, че всъщност са абсолютно друг. И това много ме вълнува. Това е предизвикателство, което няма край. Нищо не ми е задържало някакси... Много неща са ми били интересни във времето и съм се вглъбявала за даден период от време, обаче винаги през чудя се как да не кажа време за трети път подред, през това време винаги съм си мислила и за други паралелни неща, които да опитам. Докато сега се чувствам толкова предизвикана и толкова направо вау. Е, време е вече за фокус малко. Да. И самия факт, че математиката доста ми е трудна. Доста ми е трудна, обаче във всеки един момент, в който разбера нещо ново от нея, съм вау, това е гениално. В смисъл, мъчиш се и когато го схванеш, то е гениално в простотата си, просто има красота в... И как може това нещо да опише... В себе си да има цял един свят. Просто е страхотно. Математиката, наистина универсалния език, е изключително смущаващо и вбесяващо, че нещо такова като математика ти може да го превърнеш в нещо скучно, страшно, ужасяващо и такова. Нали, нещата, които се случват на повечето от нас в ролята училище. На учителя. Много е тегало, да. Това е наистина факта, че не говоря този универсален език и мен ме владява. Защото аз така, нали, дори като се занимавах с хуманитарни дисциплини, навсякъде. Стигаш, в един момент стигаш теория на игрите. Окей, айде играем теория на игрите и си до там. Нали, няма как да се развиеш. Да, в философия, в каквото и да било, винаги стигаш до математиката в един хубав момент, което е много депресиращо, но да. Ами аре да видим, тебе ще те наблюдаваме отблизо сега, да видим как човек се справи с математиката в наше време. Да. Еми, какво ти кажа, пожелавам ти фокус наистина и да не те разсеват много неща. Мен много ми е яко си говориме. Обаче формата ни изисква вече малко да поприключваме. Сигурно ще направим още нещо с тебе. Иначе да, това са дискусии за наука и култура. За втори път вместо Васко Василев, това бях аз, Петко Желязов. Надявам се с Анджела Неделкова да ви е харесало това, което сте видели. На мен сигурно ми беше много приятно. За онези от вас, които го слушате, дано пък и за вас е било удоволствие. Ами, успех ти желая и ти благодаря. Мерси. И аз благодаря. Благодаря.
Проектът се осъществява с подкрепата на Столична програма Култура. За да не пропускате нищо, което правим, последвайте ни в социалните мрежи, а ако искате да ни подкрепите, можете да направите това на patreon.com/ratio.bg.